емисията ще видите. След президентските избори в САЩ броенето продължава, изходът е неясен. Обсъждат хотели да приемат карантинно болни, за да се подпомогне здравната система. Бургаският композитор Стефан Диомов издаде биографична книга. Добър вечер, вие гледате новините на телевизия канал 0, аз съм Светла Факирчева. Вече трети ден след изборите в САЩ преброяват бюлетините в щатите Пенсилвания, Джорджия и Невада, които ще определят победителя между Тръмп и Байден. На брифинг в Белия дом Тръмп отново обвини демократите в измама с гласовете по пощата. Оказва се, че пощенската служба на Съединените щати не е успяла да достави над 150 000 бюлетини в избирателните секции до края на изборния ден на 3 ноември. На фона на протестите в Нью-Йорк, Чикаго, Лос-Анджелес, Хюстън, Питсбърг и Сан-Диего, бюлетините все още се броят и е трудно да се прогнозира кога ще станат известни резултатите от президентските избори. Европейските съюзници на САЩ и НАТО също ги очакват с нетърпение, тъй като трансатлантическите отношения са малко обтегнати, откакто Доналд Тръмп встъпи в длъжност. Някои държави бяха притеснени, след като той определи Алианс за сигурност като устарял. В крайна сметка Тръмп омекоти позицията си след среща през 2017 година с генералния секретар на НАТО Йенс Столтенберг, когато в крайна сметка се отказа от определението си. Според анализатори, това, което американският президент е направил през последните 4 години, е да даде приоритет на двустранните отношения над многостранните и това разделя Европа. Тръмп, например, засили връзките в областта на отбраната с източноевропейски страни, като Полша, но не и с други. Други са недоволни, че той заплашва да изтегли военен персонал от Германия, след като поиска от Европа да дава повече пари за НАТО. Обвинение, което той постоянно отправя към съюзниците в Алианса. Властите в окръг Кларк Каунти в щата Невада заявиха, че и следващата седмица се очаква да получат бюлетини от президентските избори, които трябва да бъдат преброени. Държавни служители в щата Северна Каролина също твърдят, че окончателните резултати няма да станат ясни до следващата седмица. За сега неопределени са и резултатите в щатите Пенсилвания, който има 20 електориални гласа, Джорджия с 16, Северна Каролина с 15, Аризона с 11 и Невада с 6. Удължава се срокът на валидност на изтичащи документи за самоличности и шофьорски книжки, реши парламентът. Личните карти и паспорти, които изтичат в периода от 13 марта 2020 година до 31 януари до година, се удължава с 6 месеца, приеха депутатите. За шофьорските книжки срокът е 7 месеца от датата на изтичане на срока за съответното свидетелство. Със законопроекта се създава възможност за българските граждани, чието паспорти и лични карти са с удължена валидност, да могат в условията на пандемия да напускат държавата, която пребивават и да се завърнат в България. За срока на удължаване документите с изтекъл срок ще са валидни, а в чужбина ще важат в условия на реципрочност. По искане на лицето нова лична карта и паспорт могат да се издават и преди изтичането на удължения срок. Предвижда се още чужденец, който е влязъл на територията на страната по законоустановения ред, да може да напуска България в рамките на удължения срок на валидност на документа за самоличност и при условие, че му е осигурен транзит за държавата на крайната му дестинация. Депутатите решиха още, че по време на епидемичната обстановка работник или служител, контактен на потвърден случай на COVID-19, ще може да преминава към работа от разстояние. Това ще бъде възможно обаче, ако професията му позволява такава дейност. Освен това, административните ръководители на съдилищата ще могат да отсрочат дела за нови дати, но не за повече от един месец. Те ще могат и еднократно да прекратяват за период не по-дълъг от 14 дни открити съдебни заседания. Най-големият полицейски синдикат покани с официално писмо вътрешният министър Христо Терзийски на среща в неделя. За тогава е насрочен поредният протест на служителите в силовото ведомство. Поканата към ресорния министър идва като реакция на преговорите, касаещи увеличението на заплатите на работещите в системата на МВР.
Бургаският апелативен съд измени присъдата на шофьора за катастрофата в Карнобат от 5 на 3 години и 4 месеца лишаване от свобода. Припомняме, тежкият пътен инцидент стана на 3 ноември 2018 година. Тогава, шофирайки с превишена скорост, 18-годишният Алекс Димов загуби контрол над управлението на автомобила и блъсна на тротуар две възрастни жени, които в последствие починаха. Отчитайки ниската степен на обществена опасност на извършителя, наличните смекчаващи и отекчаващи вината обстоятелства и най-вече семейната му ангажираност и родителски задължения, въззивният съд е преценил, че за извършеното престъпление следва да се определи наказание лишаване от свобода за срок от 5 години, следва да се намали с една трета и на подсъдимия да се наложи наказание от 3 години и 4 месеца затвор. Отнема се и разрешението му да управлява автомобил за срок от 4 години и 4 месеца. Решението подлежи на касационно обжалване и протестиране пред Върховния касационен съд в 15-дневен срок. Засилени мерки за сигурност на Архангелово задушница в района на гробищния парк. Полицията ще следи както за нормалното движение на автомобили, така и дали се спазват противоепидемичните мерки. На 7 ноември Архангелова задушница от 7 часа и 30 минути движението на автомобили в района на траурния парк ще бъде организирано еднопосочно. Като движението ще се осъществява от източният вход, а излизането ще бъде през южния, който е към улица Транспортна. Движението на вход от Варна към Бургас ще бъде отцепено, така че всъщност да не се натоварва допълнително въпросната пътна отсечка, а водачите ще бъдат всъщност пренасочвани по вътрешни пътни отсечки към комплекс Изгрев и Зорница за преминаване към централна градска част. Полицейските служители ще са в близост до пешеходните пътеки. Те ще осигуряват безопасното преминаване на пешеходците. В близост до пешеходните пътеки ще има полицейски патрули, които ще подпомагат движението на пешеходците, а когато се налага и на преминаващите моторни превозни средства. Предвид обявената извънредна епидемиологична обстановка, полицаите ще следят дали се спазват противоепидемичните правила. Ще бъдем на своите места в районите около продажбата на цветя, така че всъщност да не се допуска струпване на хора, а от тук и всъщност прехвърляне, не дай си Боже, на коронавирус от човек на човек. За целта обаче още веднъж ще помоля всички граждани да носят предпазните маски и да съобразяват дистанцията, която от метър и половина до другите хора. По време на мерките ще се пропускат само товарни автомобили и автобуси от градския и междуселищен транспорт. Затова и органите на реда призовават повече хора да се възползват от обществения транспорт, тъй като и паркирането в района на траурния парк се очаква да бъде затруднено. За поредна година собствениците на автомобили могат да предават старите си гуми абсолютно безплатно в мобилните центрове за разделно събиране на отпадъци. От община Бургас призовават гражданите да бъдат съвестни и да не ги изхвърлят на нерегламентирани места. Всяка година община Бургас получава предписания от контролните органи за образувани нерегламентирани депа от стари гуми. Още по-зле е, че на места дори има опити те да се изгарят, с което допълнително замърсяват околната среда. При мен лично в предприятието пристигнаха над 20 тона такива гуми, пръснати на територията на общината. Все пак природата е наша. Излизаме на пикник, на разходки, на всички ни е приятно, когато излезем около нас да е чисточко, както в къщи, така и навънка от тях. Излизаме да се забавляваме, да разтоварим напрежението. Нека всички заедно да поддържаме тази чистота и тази природа. Отговорността е наша. В тази връзка за поредна година община Бургас в началото на зимния сезон започва безплатно да събира ненужните вече стари гуми. Кампанията се прави сега, тъй като в момента е сезона на подмяна на летните с зимни гуми. Зимния период, началото на зимния, началото на летния период, естествено, когато граждани сменят гумите, гумите вече не стават за повторна употреба. Взехме решение, че тези гуми могат да бъдат предадени безвъзмездно на мобилните центрове за събиране на отпадъци от граждани. Естествено, молбата ми е да не се злоупотребява на домакинство една-две коли максимум. Да не стане така хората като Дората, да носят гуми и гуми. Мобилни центрове за събиране на отпадъци има във всеки един жилищен комплекс на град Бургас.
Предложението хотели да поемат карантинно болни продължава да се обсъжда активно. От Института за анализи и оценки в туризма заявяват, че става въпрос да се подпомогне здравната система, а не хотели да се преобразуват в болници. Представители на туристическия бранш заявяват, че става въпрос за хора, които имат положителни PCR тестове, но нямат симптоматика и не искат да заразят близките си вкъщи или хора, които не са за болнично лечение. Оттам припомниха, че от март месец в други държавни хотели се ползват за такъв тип настаняване, така че това не е нещо ново. Идеята е настанените да останат сами в стая без досег до персонал, храната им ще бъде оставена пред вратата, както и кърпи и всичко, от което имат нужда. Ако човекът се почувства зле, той със сигурност ще може да ползва телефона в стаята и да извика съответното медицинско лице за преглед. От Института за анализи и оценки в туризма заявиха, че в настоящата ситуация хотелите са доста по-сигурни места да не се разпространява коронавирусът, отколкото много други публични места. Хотелиери обаче заявяват, че ако държавата иска да използва базата им за настаняване на карантинно болни, искат авансово заплащане. Няколко млади семейства помогнаха на лекарите в неонатология и първо детско отделение на УМБАЛ Бургас. Те са свързали сватбените си тържества с благородна кауза, събиране на средства за най-необходимото, от което медиците имат нужда. Още когато започнахме да организираме самата сватба, ние решихме да няма букети, а да имаме благотворителна кауза. Елена и Радомир Петкови създадоха семейството си в Бургас на символичната дата 10 октомври. Започват семейния си живот с благородна инициатива. За нея днес ще ни разкаже само Елена, тъй като мъжа и често пътува. На всеки гост по-отделно му бяхме съобщили, нали, средствата, които са отделили за букети, че ще има дарителна, нали, кутия за дарения, в която може да пуснат отделените от тях, нали, парички за дечицата. Дарените средства ще отидат за реанимобил. В благотворителната инициатива се включват всички 120 гости, а събраната сума е 800 лева. Всички бяха за, нали, това да се включат и заедно успяхме да съберем тази сума. Като жена много обичам да получавам букети, но радостта им трае ден, два, три. И после всички тези средства биват изхвърлени, докато по този начин не успяхме да помогнем на децата на Бургас. Това е четвъртото семейство, което от началото на годината предоставя средства от сватбата си на бургаската болница. Само преди месец това направиха други три двойки. Освен реаномобил, с дарението ще бъдат закупени и 10 инхалатори, от които първо детско отделение има най-спешна нужда. Една медицинска апаратура, която използваме целогодишно, особено есенно-зимните месеци, периода на респираторните заболявания. Благодаря наистина още веднъж от сърце и да им пожелая да са много здрави. Чувствахме се удовлетворени от това, че сме успели да помогнем на дечицата. Надяваме се много скоро ние също да бъдем родители. С надежда и подадена ръка в началото на семейният им път, добрият жест няма да остане само в семейният им албум. Една добра идея, която може да бъде пример. Засилен интерес към изучаването на испански език в Бургас отчитат от профилираната гимназия за романски езици Георги Сава Раковски. Учениците избират втория по говоримост език в света, тъй като виждат перспектива за развитието и реализацията си, заяви директорът на учебното заведение. Всяка година диплома за завършено гимназиално обучение по испански език получават 78 ученика от училище Георги Сава Раковски в Бургас. Като втори чужд език учениците избират френски или португалски език. Испански ще продължава да се радва на интерес от подрастващите, защото това е език, който много помага в реализацията на младите хора. И в основно училище Александър Георгиев Коджака в Алията и в средно училище Константин Преславски в Славейков се изучава испански език от учениците, като там езика се преподава още от първи клас. Испански се изучава в училище Кирил и Методий, в професионална гимназия по туризъм, в основно училище Елин Пелин, които са иновативно училище, бих искала да кажа, с насоченост към изучаване на романски езици,
на френски, на испански. Започват още от първи клас да учат тези два езика. Имаме едно много добро партньорство с тях и се надяваме, че там наистина проектите ще бъдат развити до едно много добро равнище. Гимназията за изучаване на романски езици в града Георги Сава Раковски поддържа отношения с много испански градове и бургаски ученици ежегодно посещават Испания, където трупат опит в обучението на езика. Испански език се изучава и от хора в по-напреднала възраст в града. Затова в Бургас се откриват все повече чуждоезични центрове за обучение на испански. Излезе от печата биографичната книга на композитора Стефан Диомов «Белите и черни клавиши на моя живот». Изданието вече е в книжарниците, както и новият троен албум «60 златни песни» на Стефан Диомов. Тази първа книга е музикалната ми биография, историята на моите песни, моята музика и на моите групи. На хората, с които съм живял и работил, разказа авторът. Всичко започва с един акордеон, който е и на корицата на книгата. И от тогава тази кутия, седефина, става част от мен. И до ден днешен обичам този инструмент, защото той вече казах, е причината да стана музикант. Причините да стана музикант са много, но освен любимия акордеон, бях късметлия, че съм роден в Бургас. И тук можехме да слушаме радио Истанбул. Има и други причини да стана музикант. Бургас е близко до Истанбул. И много добре се хващаше радио Истанбул на времето. Заради желязната завеса, заради режима тук, музиката, която се излъчваше, беше или българска, или съветска. А радио Истанбул излъчваше и прекрасните западни изпълнители, като започнеш от Нат Кинг Кол, Елвис Пресли, френските изпълнители, италианските изпълнители, Адриано Челентано, Джани Моранди и така нататък. Мина, Милва, мога да направя огромен списък на любимите ми изпълнители. Не съм спестил черните клавиши, но моят живот е едно огромно приключение и затова книгата е леко и забавно четиво, с много снимки и факти, посочи Стефан Диомов. Моите световни приключения и пътешествия съм оставил за друга книга, както и моята най-нова любов – фотографията, който вече е прочел първата книга на Стефан Диомов. Може да заяви, че композиторът се справя блестящо и като разказвач и писател. На добър час, маестро! Хигиената е много важна в днешни дни, но не всички от нас обичат да се къпят. Така и с домашните любимци. Някои обичат водата, а други се ужасяват от нея. Вижте как се убеждава огромно куче да бъде изкъпано. Огромното охранено хъски очевидно никак не обича къпането. Неговото семейство проявява огромно разбиране и съчувствие, но все пак не отстъпва от решението да го вкара във ваната на всяка цена. Много мили и възпитани, хората съвсем любезно разговарят с кучето и се опитват да го убедят с добро. Къпой, къман, къман, къпой, хъскито обаче също се опитва да им отговори, почти с човешка реч. В крайна сметка резултатът от разправията е успешен и охраненият домашен любимец разбира колко е важна хигиената. С една дума няма мърдане от поредното мъчение с душ и шампуан. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на Канал 0.